Е, това е сега. Крепост Ксанти. Другото име как е? Той е на градът. Или крепост Царево. Това е крепост с прозорците, Царево. Не е много останало от нея. Те са я разбичкали, тук нагоре е имало сигурно още. Е, тя стената как продължава нагоре, къде е спрян джипа, синия джип. Това е продължавано нагоре. Колегите тръгнаха да обикалят. Той кула ли тук, какво е? Нагоре трябва да има. Е, тук те няма ли нещо, е? Горе за църквата има още един зид. Е, ми, значи тя хващала е тук нагоре. Ами така! Да, да. Аз я хванаха и там продължава нагоре, обаче те тук те всичко са го изчистили. Църквата има още един зид. Църквата е била вътре. Ама махни джипа, не мога да обърна. Има още запазени участки, само че са цели в панара. Къде е надолу? Горе за църквата има още един запазен зид, така. Тя е била и така, и тук. Нарава е нагоре. Така, продължава една там, има още запазени, обаче са в парнария. Е, горе на църквата свършва зад църквата. Храсталаци.